Днес аз и Бори реагирахме на един нов супер трол паркур, който беше доста интересен. Така че не забравяйте да изгледате клипа до край и да се абонирате, защото това беше ненормално. И също опитваме да стигнем 100 000 абоната до края на годината. Така че ако просто се абонирате, ще ви бъда страшно благодарен. Така че ударете този лайк бутон, абонирайте се и продължавайте напред с клипа. Добре, Бори ре. Днес, и чай малко, как подявате скапане в създателя на минус 420 умирания? А? А? Hello? Как работи това? Аха, команд блок. Добре, знаеш какво? Мисля, че е време да натискаме директно старт. А? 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 Окей, добре. Чекай малко, имаме нещо в инвентара. Нека видим. Ще пишно бъл. Не, така е, в чата. Кой е това? If you right click. Аха! Значи можем да се върнем на последния чекпоинт, като натиснем тоя нуб. Аха, разбирам, добре. О, блоковете са чекпоинти. Да, тя напред. О. А защо не мога да те бутам? Това е нечестно. Добре, предполагам сега продължаваме напред. Чакай. А! Влязох в левел 1! Трябва да влезем в Caves and Cliffs. Добре, това е левел 1. Чакай. О, това ли? Просто даваме напред. Аха! Какво мъртъв труп там? О, диаманти! На къде отиваме? Бори ли? Аз мисля, че се сещам. Аз това дори не го видях! Добре, давай напреде. Газ, тези неща могат ли да ме убият, къде излизат от нищо? Така, чакай. А, тук има някакъв истрък! Или какво? Thank you for playing my maps. А? Какви мапо е? Той има още някакви два мапа. Знаете ли какво, хора? Ако този клип стигне 6000 лайка, може да изиграем и другите два мапа. Така че отидете, лайквайте, някакво остава. Бори, ако отиде там. Бам! Така. Еми лесно! Какво каза? Аз ще умра още един път. Направо ти скай снова, бих казал. Добре, от тук, напреде. Тя неща падат! А? Там може ти падне на главата! Чакай малко, ще уампат, нали? Оп, остава! О, откъде е? Аха, скапан нуб. От тук, добре, скапан тъп. Не! Идвам. А! Това ми бие деймидж! Добре, махнах се. Идвам. Ай! Върнах се обратно. Сега на къде сме? А? Там ли? Окей. Ба! Не. Аз съм на половин сърце, не знам за тебе. Това ще е трудно. Така ли? No shit! Мисля, че ще е трудно, да. О! О, не. А това удря ли те? Това тук да ли те удря? Няма да се предам, докато не умра. Не! Какво каза за умиране? А? Нещо спомена за умиране? О, шит, скочих го и пак. О? Найс. Ми, успях да направя джумпа, обаче не успях да стигна. Чекай, трябваше да се ходи. Аха. Насам, ти тук си някакъв господ бог, бе. Как ги запомни всичките? Така, бам. Не! Това скапано нещо ме удари. Аз ти казах, че съм бил паркур год и не ми да вярвам. Да, паркур год трънки. Някакъв мега слаб. Сега какво, гледай как ще паднеш, защото си слаб. Падаш ли? Падам, да. Защото това там нещо ми спира спринта. Аз съм! Пап, добре. Е сега, гледаш ли как го правят просто? Ба! Аз мисля, че имам някаква идея. Добре. Аз имам идея, да. Фу! А? Как? Откъде? От тука ли? От тука ли? Да, просто до тук. Откъде скоча? От тука? По-дясно, да. Малко по-близо до блокчето трябва. И трябва да изчакаш това падна. Аха. Бам! О, добре. И сега? Сега? И сега там. Сега там. Ще падна. Добре, чай малко. Няма паднеш, близо е. Добре. Това е елементарно. Олигофрен такъв! Ти си пълен олигофрен! Вижте го само скапаната. Ти ме върча са, ти каза, че няма падна. Това ще лъжа. Това ще скапана, долна, лъжа! Добре, ти ще го дабл чимпаш, можеш просто да се засилиш. Защо не му те бутна? Това е антитролене на нубове. Аз искам да мога да троля нубове. Скапан тъп. Час. Трябва ли изобщо от тук го мина? Не знам, че са ти кажа. Бам! Ние сме. Чакай малко! Верно! Ще трябва обаче всичко тегли лошо. Обаче ще трябва да ми изчакаш малко! Така, аз съм горе и съм на чекпоинта. Бам! Аз съм тука, няма проблем. Идвам, хелло. Така, окей, чакай малко. И между другото това все още е само първото ниво. Ти си някакъв слаб. Така, на къде? О, хелло! Тук? Кво има тука? Някакви емералди, някакви аметисти, някакви глупости. Това там.
Окей. Бам! Така, бурре. Какво беше това падане, бе? Окей. Еми, тъпо. Аз директно отивам напред. Тя тук... Не! Трябва да се отиде там. Окей. А, няма проблем. Искаш ли да паднеш? Ей, ще бутна! Ще бутна! Ей, ей! Ей. Даже не ми трябваше да се засилам, скочи го от един блок. На къде трябва да отидем е въпроса? Там? Аз падам като най-големия идиот, аз ти казвам. What do you mean? Ти си най-големия идиот. Сеш ли се? Ооо! Най-долу ли падна? Ще е 100 пъти по-лесно, ако се разпадна. Че е малко ти вече имаш повече велове от мене? Окей. А, hello, take it? Кво? Кво? Take it? Как? Как? Бурира е ела тука? Да, аз имам умирания заради тъпоти, няма тъж. А! Ето аз мога да я взема! О! Бурира? Имам едно нещо на главата. Имам едно нещо на главата. Така, хело. Аз обаче тръгвам преди ти да дойдеш. Фак. А, да, я. Не! Добре, това ще е малко трудно вече. Да, осъзнавам! Ще бъде не малко трудно, ще бъде доста трудно. Така, бам, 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 бам. Това се опитваш да направиш? Кой ли е горе? Кой ли е горе? Иска ли ми кажеш? Улеснявам се живота с той. Не, улеснявам се живота, не мисля. Чакай малко, чакай, чакай. Да. Виждам. Но много улеснен живот имаш. Оп. А, сети се. Да. Лете ли тронах леко? Не, мина ли го? Чакай, как? Как? Аз го натиснах? То не пада веднага. Кажи, говориш ли с мен? Това ми беше целият план. Целият скапан план. А? Кво? Я ти падни. Мисля, че е надолу. Знаеш ли? Мисля, че е надолу. Я отиде на там. Хей, показва насам. С което насам. С което натам. Кво? Ти разбра ли нещо? Ааа, трябва да се отиде на там. Аха, мисля, че го схванах. Или пък не съм. А, по тия май можеш да се катериш, ако не се лъжа. Добре, виж са, аз... Fuck it! О, о, аз съм някакъв господ, аз знаех, че така се прави. Ти си някакъв много, много скапан! Тъп. Къде? Какво казах? Бърре, бърре. Искаш ли да паднеш? А? Окей. Аз няма да умирам. Ти скапан тъп. О, напреде. Сами още едно! Добре, това е невъзможно! Това е невъзможно! Какво подявалите? Боле, искаш ли да скочиш? А? А? Да, аз искам, ама се мръзи. Еми, давай! Давай! Мръдай се, ей! Не, няма да скочиш. Не, аре, давай! Бягай налаво! Скачай! Налаво, не, налаво, бягай! Не, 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 аз не скачам. Не скачай, аз нямам мръда. Ето. Не! Скапан тъп. Да. Гледай го, скапания тъп. Той отива вече напреде. Седеш ли се? Така. О, о. Помина ли го? Как? О! А, аз го минах. Падна долу, нали? Там е трудно обаче. Аха. Давай, трудно ти се просто. Така, правим го. Не! Защо е? Това беше в кърпо вързано. Просто ти ме урочаса, знаеш какво? За какво изобщо те викам? Ти ми даваш лош късмет. А! О, не, не, така, бум. Буре! Аз паднах долу. Така. Бам! Добре. Окей, още един опит. Имам още един. Е, как паднах, бе? Това не е чест. Защото си слаб, е така. Изи пизи. Бам! Защо, бе? Така. Бургере! Аз съм за теб. И сега ти ще паднеш, нали? Нали? Бам! Хайде, накъде? Давай! Идвай! Кажи ми накъде! А? По? Така? Ти си много скапан тъп. А? По? А, какво казах? Какво казах? Ааа, не бе! Как го минал там? По, level complete? Окей. Okay. Знаеш какво, аз съм нулен. Ти го мина вместо мен. Ти си много скапан тъп, така. Кое трябва е следващо ниво? Недъра? А? А? Да? Окей. Okay. Добре, чакай малко. Вземи си, чекпоинт. И на къде сме? Това трябва да е фортрес? Окей. Okay. А, виждаш ли това на таз? Защо боковете се чупят? И се появяват обратно? Бурире? Къде се озвахме? На къде отиваме? А, натам. Ааа! Ай, ти ли падна?
Да, спаднах на Soul Sander. Така, бам, бам. За тебе съм. Добре, давай. Следващото ниво. О, о. Как падна. Добре. Така, аз го минах. Няма проблеми. Бум, Soul Sand. Опа. Фак. Това ще бъде толкова трудно с то Soul Sand. Hello? Добре, чакам те тук, Фоксе. Добре, аз си идвам. Тук. Моля ти се. Не, не. Какво е това, бе? Какво е това скапано ниво? Така. Ти чип слияташ? Не. Също нещо такова. Да, то наше се отчая, докато стигна. Добре, сега, как okay. Се минава? Бам, насам. Стой са, имам една теория, гледай са. Да, да, каква е теория? Нещо такова, да. Като станеш в края на бока, че... Не, не, виж са, е така, да. Засилваш се и след това отскачаш на края. Ама то на края на бока, като си се го зачита като момент. Е, чакай, бок! Чекпоинта, момче, чекпоинта. А, чак... Добра идея. Така, да. О, не! Не! Окей. Okay. Това? Това са блокове, които изчезват. Добре, имам идея. Скачам сега. Бам. Минал го! Кво? От първия път ли го мина? Чакам те врата. Аз подявалете, мислам първото. Чакай. О. Добре, тръгвам на следващия път. Добре. Бам. Така. Бам. Бам. Дай, бам. Газ, газ. Ама не става! Е. Добре, бам. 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 Бам! О, на къде? На там! Добре, сега на къде? Чекпоинт. Мам, изи. Така, изи пизи. Какво? Падна, ти падна. Окей. Сега обаче имам един въпрос. Буриле, къде се намира чекпоинт от тук? А? А? Към някъде трябва да отида? Аз ще се пробвам да направя това. О, не. О, не! Добре, Буриле, аз те чакам тук. Чакам спокойно, тук. Надявам се скоро да го минеш. О, така, още има опит. Давай, давай! А, така. БАТ! Какво? Задържаш ли се спейс за тези трена по-нагоре? Не, не знам. Но усещам как ще има реч. Това е супер елементарно. Да, виждам. Много ти е елементарно. Още едно. Давай. Аз почвам да не знам какво. Да, не, не, не. Давай, да. Mm-hmm. О, скок. Бам. А! А! Давай! Браво! О, не бе, защо е? Просто стиди до края на буха. А, а така, сега давай, ти си тестовата ми мишка. Но там ли трябва да се ходи? Аха. Тест. Добре, натам е. Бам. Така. Бам. Hello, checkpoint! Защо синя гора? О, не! Виждаш ли тези неща там? Буриле? Виждаш ли тези неща там? Които се мърдат леко? Аз мисля, че пивам напред. Не, точно насам сме, споко. Споко! Насам, така. Бам, и сега. Сега. Не! О, не. Добре, аз вече го знам. Идвам тук. Тя отиде надясно. Бам, бам, бам. Така, бам. Не! Това е много бързо! Това е много бързо! На къде? На къде? Не знам! О, чакай! Аха, там има лиян на който да се фани. На къде? Има лиян на който да се фани. Виж, червено, отляво, отляво, отляво! Аха, да, добре. От тука? Тя на къде? Ааа, има някакво дърво! Не! За как лъжа? Видях, че има някакво дърво до тебе. Да, аз виждам на къде трябва да се ходи сега. Така. Бам, натам, плиз, плиз, плиз. Бум, бум, скок! Добре, така, така, горе съм. И... Да, чакай малко напред! И после напред! Така, окей, там съм. Абе, да ти! Там е малко страх да го направя, така няма проблеми. Абе, да ти! Бургер, мисля, че това ще е речко. Елементарен джъмбей! Окей. Сега просто с контрол даваш напред. Така. Още едно. Още едно. Добре. Добре, напредък, напредък. Така. Давай. Давай, просто бум. Още две. Още едно. И последно. Така, аз имам чекпоинта. Бам. И на къде сме от тук? Не, чакай! Не, аз паралелно не е в лавата. О, не, ти как ще ли се чигуваш? Добре, явно сме натам. Си ще имам късмет. Така.
Аха, и тук пак има Лияна. Бам! Добре, насам. Левен нуб бургер, къде си? Ааа, тук вече е слайма. Окей, разбирам и просто правя баб. Добре. Бургер, искам да видя как ще мъчиш тук. Задържах спейса. Чай, какво? Задържал си спейса? Не знам, забрах. Не бе, защо го направи така, бе? Да имаше Лиана нагоре. И да бъкна на по-дре, игнорил. Каква Лиана, бе? Не виждаш ли това синьото, бе? Нищо не видях, бе. What do you mean? Буквално беше до тебе. Не, не скачай! Така, сети се. Ай, сега вече на слаймблока. Да, ето сега вече на слаймблока. Бам, давай. А, за малко си мислих, че няма да го направиш. Добре, натам, така. Следваме розовкото и чекпоинт. Бам. Аз отивам напред. Аха. Бам. И после бам. И после бам. О, не! Това е едно от тези, нали? Това е едно от тези. Аз тя не мога да ги права. Стой, мръдни, окей. Мръдни се натам. Не мога, толкова. Добре, завърти си главата, защото това не ще ме пръща. Аз забравих за драконската глава. Не, завърти! Добре, как чакаш да го скочи? Завърти на драконската глава. Аз ще си седа тук, добре. Добре, така, давай. Забравих, ще тръгваш ли? Ми, не. Оле. Не! Защо? Абе! Дали държах шип, бе? Какво стана, бе? Да, държах се шип. Окей. Аа! Добре, така. Какво правим сега? Абе, скачай го. О, добре, нямаш проблем. Сега ти скапан тъп, ще го минеш, защото аз ти взех чекпоинта! Скапан тъп! Защо? Какво? А! Аз колко пъти ти го взеха? Чакай, къде? Къде отиваме след това? Ти си тестовата мишка, давай! О, аз мисля, че знам. И не, но няма да ти хареса. О, да! Мисля, че имам чувство. Аз съм някакъв господ! Господ Фокс ми вика, не си засеш ли се? Така, давай. Ти ще проще да направиш нещо? Виж ме. А, чай, какво? А, найс. Така, добре, сега. Дали сме на тук обаче? Нямам никаква представа. Какво? А, минахме го! Окей, няма проблем. Добре, сега сме трето ниво. Чай, кое е трето ниво? Това? Бам. О, какво? А? Просто тичаш? Не! Чакай, това е спид, тук трябва... Оле, мале. Добре, чакай, това на F5, F5, F5. Така ще е най-лесно, казвам ти. Бам, аз го минавам! Аз го минавам, бам! Не! Добре, значи на едното трябва да минеш най-вляво, чули? Най-ляво. Така, бум, не! Паднах. Бурре. Газ. Ти мина ли го? О, не! Какво направи? Къде падна? Аха, тук най-вдясно. Бум. Аз съм в края. Аз ще го мина! О! Не! Успех ли? А, джъмп. Фо? Как? То ми дава прекалено огромен джъмп буст! А, ето, стана. Не! Удари грешното нещо, фак. Няма да умра. Плиз. Добре. Така, мога ли? Бам. Окей. Аз се върнах. Добре. Аз взех чекпоинта. Jump. Така, хело. Следващото ниво. Бам! Така, напред. Внимавай да не паднем. Ако тук паднеме, се връщаме най в началото. О, минах ли го? Падам. Накъде? Накъде? Буре. А, не, тук има чекпоинт. О, добре. Значи това е чекпоинт. Нямам проблеми. Така. Бам. И буре, не трябва да спираш. Не трябва да спираш, защото ти го казвам. О, така. Ти оти ли напред? А? Да. Аз имам под краката на Марио. Окей. Това звучеше грешно. Така. Бам. Окей. Аз съм жив за сега. Защо бе? Това е бах тяхото ниво. Виж го бе, това е бах тяхото ниво.
Аз не знам какво против имаш това ниво. О, за малко така. Бум. И сега тука. Трябва да направя скок сега. Бъто, минах между решетките. Ти шегуваш ли се? Добре, правя така. О, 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 не. А, yes, yes. Може би ще го мина. Буриере, буриере. Аз финиширах, аз финиширах. И двамата ли го минахме сега? О, какво? Помислихме си, че е само това? О, не. О, не! Трябва целиш! Трябва целиш средата! Бургере! Бургере! Молец се! Аз я нацелих! Аз я нацелих! Окей, мега го. Ти успя ли? Ти успя ли? Да. Също минеш? Окей. Аз просто си спях по средата и то ме вкара. Чей, минахме ли го? А тука? Да. Това ли беше? Чей, може би така. Бум. А, искаме ли награда за това, че сме минали паркура? Да. А, това ли е наградата? Това ли е наградата? Какво? What? Portal Gun? Защо виждам доктор Фил? Със сърчице. Окей, хора, знаете ли какво? Ако я харесва клипа, абонирайте се, лайквайте. Нека се опитаме да стигнем 6000 лайка. И ако стигнем 6000 лайка, буриле, ще черпа дюнер, нали? Да, искам да черпиш бургер. Да, ще черпя бургер. Добре. А, че, това означава, че си канибал? Потвърждение? Добре, абонирайте се, лайквайте от мен. Чао.